Госпожо, как се казвате? Костадина Николова Микова. Вие сте от Роман? Да. Лекувал съм вашата внучка? Да. Какъв беше проблем? Детето се затвори, може би, повече от година време. Около две години, аз като идвах. Толкова. Да. Почти две години, защото първоначално ние... Не беше излизало от къщи на рък. Не това нещо, че има някаква болка в нея, но детето се затвори и се заключи и ни не пуска да влизахме при нея. Да, и така стоеше сама? Сама се стои вътре и не искаше никой да влиза при нея. И ние чукаме на вратите, също не иска да отвари. Говориме, искаме да пратим храна. Тя я изсвърляше. Не приемаше и храната. Да. Ние много се разстроихме и се чудихме вече какво да правиме. Искаме да дойде при нас на гости, да ни дойде да разговаряме, да я извеждаме. Тя не допускаше никой. Приятели, колкото имаше, всичко изчезна около нея. Не ги иска. Приятел си имаше личен приятел. Да, и него. Изгони и него. Да. Дори майка си не искаше. Да. Само баща си искаше. Да. Той беше в Испания и по телефона очакваше само той да й се обади. Тя умираше за него. Много го обичаше. Контактуваше и с нас, обаче какво му стана изведнъж на това дете, как така се затвори. Сега аз го прегледах това дете по едно време. Да. И вече се прибраха, понеже и майката беше по Италия, прибра се и тя, вече се принудихме да иска, не иска, майката си е майка. Да. И вече започнаха да общуват, и но след като си роде сина ми и започна да общува с баща си, като че ли така започна да излиза навънка, той започна да й готви. Да. Тя не искаше храна от нас. Да, така беше. Другата баба й донела храна и тя я изхвърля. Нали знаеш, че аз идвах там? Аз идвах в къщата да я прегледам. Тя не щеше да дойде. Бащата я взема, ме взема и ме заведе там и аз се прегледах. Дадох ми билките, тя почна да ги пие и започна да общува с хората. И сега как е? Сега е по-добре. Сега с майка си общува, разхождат се, нали, идва при нас, ма постои малко и си излезне, но общува, говорим и разговаряме с нея. Вече е по-друго. По-друго е. Да. Но да, още така слабичка, е, слабичка страхлива е. Страхлива е, но тя е и млада но... сега. Като оплашена така стои. Да, това всичкото беше от оплахата. От оплахата е... Дадох за камъни в жлъчката на кой беше? На сина ми дадох. На сина ти? Да. Изкарах ги. Всичко направихме, както пишеше там наставленията. Значи, три дена се страхувах, викам, да не си гладен нещо, да не му стане. Не. Не вика, майко, не съм гладен, все не, ябълки, картофчета, каквото пише там на стене, всичко бех подготвила. Само ябълка ядеше и на третия, четвъртия ден вече, вика, майко, знаеш ли, вика, че съм намерил камън. Теп една чашка наслагала, има 7-8. 7-8 камън. Но той първоначално, той не е разбрал, защото той не четеше указанието, аз го четех, всичко му правех. И той вика, ама няма нищо в урината. Викам, не е в урината, топи изпражненията, ти не виждаш ли? Да, те камъните в жлъчката. И той тогава вече ги намерял в изпражненията. Да, то може да е имало и преди това. Преди имало, имало 100%. Да. Ама той не е се съобразил с това нещо. Ама има ли разлика сега? Има, разбира се. Той вика, улетна ми сега, колкото да. Много ти благодаря. Благодарим и на вас, защото... той не е знаел до този момент, че има болна жачка. Да. Изобщо нищо не е знаел. Нито е чувство. Само чувство, вика, тежко ми е. А твоята жлъчка не функционира? Не функционира, така ми казаха. Не може да не функционира жлъчката. Тя по-слабо функционира. Ако жлъчката не функционира, ти ще пожълтееш и ще умреш. Значи, жлъчката ти има камъни, прегъната е, но има функция на жлъчката. Ние сега и твоите камъни ще изкараме спокойно. Както на сина ти, така и твой. Дано.